Здравейте! Най-накрая направих това видео след много опити, които бяха така осуетени от моето бебенце, което е на 4 месеца. Направих това видео и изобщо този канал, за да помогна на други жени с моята опитност и с моите съвети, за да се пременете по-бързо и да ви дам малко повече информация във връзка с самото забременяване, раждане, очакване на бебето. В следващите видеа ще разгледаме бременността триместър по триместър и ще ви споделя как аз направих моето gender reveal party, какво ми беше нужно, също така какво ще ви трябва за чантата за болница, която по-скоро в повечето случаи е куфър. И също така ще споделя с вас какво беше полезно като покупки за бебенцето и кое беше доста излишно, за да ви спестя някой разход или пък да ви подсетя за някоя покупка, за която сте забравили. Днес обаче ще поговорим за правилата, които да следваме, точно когато искаме да забременеем. Като първо най-важно нещо си поставям това, че трябва да отидете на лекар, трябва да посетите гинеколог, за да може да ви пусне микробиология, цитона маска и всякакви видове изследвания, да погледне яйчницата и матката, за да сте сигурни и спокойни, че всичко е наред и че имате зелен път да опитате да имате бебенци. На второ място по важно си поставям това да знаете как правилно да изчислявате овулацията си, тъй като както всички знаем, през този период от месеца жената е най-плодовита и е най-оптималният вариант за забременяване. Как да изчислим нашата овулация? Ако както при мен, при вас цикъла идва през 28 или 30 дни, това означава, че ще трябва да направите първия си опит 14 дни след първия ден на цикъла. Съответно, ако ви идва на 1 декември, 14 декември е първия ден, в който трябва да опитате. Като продължение на опитите трябва да продължите с 14, 16, 18, 20, 24 декември. Продължавате за 7 дни през ден. Тъй като това е най-оптималният начин за забременяване и аз забременях точно по този начин от първия път. Ако естествено ви идва през повече от 30 дни или през 20 дни, 24 дни, схемата при вас ще бъде малко по-различна. Можете да ми пишете, за да ви изчисля точно как трябва да се случат нещата. Третият ми съвет към вас е да започнете да приемате фолиева киселина, дори все още да не сте забременели. Първо, много спомага процеса, второ, е полезна за вас и доста дълго време ще я приемате, дори след като забременеете, тъй като е жизненно важна и за вашето бебенце. Доста хора ми се смяха, предполагам, че и тук доста ще ми се смеете, че давах фолиева киселина дори на мъжът ми. Акушерогинекологът ми дори ми се така посмя, защото съм първата жена, която дава фолиева киселина на съпруга си. Не знам дали е помогнало, със сигурност не е навредило, но резултатът е едно здраво бебенце и препоръчвам и на вас да започнете да го пиете. Ако искате, може да го давате на мъжа си, ако искате, не дейте. На четвърто място, нещо, което много ме вълнуваше и вълнува доста от жените, които все още не са забременявали около мен, в какви пози трябва да се прави бебе. Когато попитах моя акушерогинеколог в какви пози трябва да опитваме, кои пози са най-оптимални, тя ми каза, че няма значение, защото прабабите ни изобщо не са се интересували в каква поза опитват да имат дете. Това, което най-често може да я срещнете в интернет като информация, е стандартно мъжът да е отгоре и след това да постоите така с вдигнати крака, за да си свърши гравитацията работата. Съответно, да си засечете едни 5 минутки, за което отново моя съпруг ми се смя, че по часовник с таймер си засичах 5 минути, в които изчаквах нещата да се случат. Отново може да е смешно, но отново казвам, работи. Друго нещо, което искам да ви дам като съвет е да забравите и вие, и особено вашия партньор за горещите дълги вани и изобщо за много горещите душове. Има причина тестисите да са извън тялото и причината е за да можете да се охлаждат, тъй като сперматозоидите трябва да бъдат на една идея по-хладно място, отколкото е телесната човешка температура. Така, високата температура ги уврежда и те стават негодни за зачеване. Затова
Не казвам да се къпете с студена вода, но нека тя да не бъде гореща. Същото важи и за вас. Явно ще трябва да приключим по този начин, тъй като някой се събуди. Последното нещо, което искам да ви кажа, е много да внимавате след като започнете самите опити за забременяване, тъй като може тестът да е отрицателен, но вече да сте бременна. Както беше при мен, аз разбрах края на първия месец и се оказа, че съм ходила на тренировка, правила съм коремни преси, правила съм страничен планк и това доста негативно е повлияло на бебчето ми, защото плодът се беше откъснал наполовина и се оказа, че трябва да се обездвижа за 2 седмици. Също така избягвайте лекарства, избягвайте пренатоварване, понеже може да сте бременна, а тестът да е отрицателен. В следващото видео ще си поговорим за първия триместър от бременността, за нещата, които исках да направя преди да забременея, но не знаех, че трябва, и за нещата, които исках да знам, но никой не ми каза по време на бременността. Желая ви прекрасен ден и много ви целуваме!